Ето какво е състоянието на мотора, на цилиндрите. Проблемна беше и тази шпилка и тази. Главата измъкнахме с доста усилие. Буталата нямат абсолютно никакъв луфт. Абсолютно никакъв луфт. Иначе главата представлява ето това нещо. Налях кресалин във всяка една глава. Не прокапа отдолу. От никъде не прокапа, т.е. не изпускат по никакъв начин клапаните. Гледам, че е горяла. Според моите разбирания добре. Особено тук тези два цилиндъра. Ще мина цялата глава, няма да минавам на машина, просто ще сваля патината и директно ще измия и ще сложа новата гарнитура и ще затварям. Това е. Вижда се много по-зле.